Здравейте! Днес ще ви покажа една рецепта за здравословен десерт, който е с банан, ябълка. Ще използваме също орехи и бадеми. Сурови. Да, така е. Добре. Здравейте! Днес ще ви покажа една здравословна рецепта за десерт, който включва банан, ябълка, ще направим топинг от тези ягоди, ще ги смелим, също сурови бадеми и орехи. От това се състои десерта, също така и ще използваме кора от един лимон. Става много вкусен и наистина полезен десерт. Ще видите как се случва цялото приготвяне.